Братле, много е хубаво навънка, ама някакво много студено, трябва да измислим нещо. Първо студено дело, трябва... Сега ще звънем на един номер. Ало, какво става? Така много студено навънка, сме излезали с един приятел. Нямаме коли, бе, дева. Айде да пратиш една по-лачена кола, някакъв смисъл. Да я снимаме, ако си толкова добър. Айде. Това Volvo V50, 2012 на година, 1.6 двигател. Сега насок на гориво, моите стъпи 4.6, 1.5. Абе, много причка, какво се крути? Абе, по принцип не ми трябва Рено Клио, ама доларе. Ало! Добре. Добре, айде. Еми, Бойко каза без такива работи. Отзад си има, естествено какво дари. Ниските приятели. Си имате специално място за тях. Не знаем за какво е, най-вероятно за пликове, но има закачалка. Това са несериозни ревюта, несериозни, какво ти става? Звучи кринч като е сериозен. Но нещо, което е много странно за колата. Никъде, абсолютно никъде, нито отпред, нито отзад има пепелници. Няма никъде пепелници. Повтори още един път. Няма повторици, брат. И да не забравяме, вече когато имате вашето гадже в себе си, така да го опарвате и не искате никой да ви гледа, правите следното нещо и включвате Sexy Mode. Добре, предишни собственици или колата да има? Отколкото знам, са били или един или двама. Значи, така да го кажем, са били двама. Значи тук по салона. Много добре да видите. Сме се здобили с един много лъв мултифункционален волан, тук не разбираш. Таблото е от такъв много изваян каравон. Имаме си къп холдери, не знам какво може да видите от тия къп холдери, но ги имаме. Лоста е много хубаво изшит, тук си личи на всичко. И като цяло сините километражи, които също много присъщи за този модел, са на лице. И тук малко да се похвалим, че на седалките пише предните Air Design, а тук ако искаш да има Air Design, ще пише. Брат, добре, че отидеш там да се спикам. Ето джантата, Volvo. 17К, нали? Има 10 колони за стокова кола. Братле, 10 колони за стокова кола, едната отпред, другата е под газа, другите са конвертите. Единствения за сега поръси в Монтана Air Design Volvo, момче. 15 000 пъти снимаваме това, трябва да правиш ми работа да замъглям този номер 15 000 пъти. Я снимай кристалното това. Не мене! Оркестър Кристали са го правили това. Виж какво сте. Колко километра е колата? 200 скорост котия. Само ръгам щастта, момче. За мен се чуди вате какво става съвсем между краката моята. На масло, на антифриз. Няма. Питам, понеже предишните ни две коли бяха на колко голям багажника на тази? Нямаш проблем, сега ти показвам първото. Колко е голям багажника на това Volvo. Обчеки само малко. Момчето, какво правим? Ти какво правиш? По-нищо ще го полезно. Няма лошо. Да. Ти кой си? Според че си толкова. Добре, се брат. Има си гостенца, но влезнах си просто вие там, докато си приказателите глупости. Подмориш малко, добре. Ще стана после. Добре. Това Volvo, бате. Има това като на BMW. Това да не изглежда като такава играчка като твоята, нали, с дистанционно управление, да се крие като това тук, братле. Че е светне с телефона. Тук се крият цели 115 коня мощност. Не знам какво гледаш, ама те гледай. Гледай. Това не е нищо, бе. Какво е? Твоето рога колко? Я ми кажеш. Колко пак коня? Яра съм да казвам, че 150. Добре. Оно се определя като толкова мине, че е 75. Много бега. Значи поне 3 3 цели E60 са останали оморгата на част, след като съм ги бегал. Разочарова се собствениците, не какво остане.
حلاوتك وحلاوتك. Отива. Карам Рено. Моля си има Реното. Не мога. Какво се чува от Волвото? Се поговори, брат. Трябва да намерим този шофьор на тира, да си мотив. Ама това за тия има бая малки гуми.